Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Добре дошли в моята кухня. Днес ще готвим пиле. Пилешка супа. Тази пилешка супа се казва чихиртма. Тя е с произход Грузия. И не само аз смятам, че това е най-вкусната пилешка супа. В тази тенджера има едно цяло пиле, което тежи около 1,5 кг. Заливам го с 3 литра вода. Задължително водата трябва да бъде студена. И пускам котлона да се вари. Когато пилето вече започва да завира, се отделя пяна, която трябва да събираме. Слагаме една глава лук, нарязана на половина. И една чайна лъжичка сол. Разбъркваме добре. И оставяме пилето да се свари до готовност, като отново събираме появилата се пяна. Към супата добавяме и подправки. 2-3 дафинови листа, няколко зърна бахар и черен пипер. И сега оставяме да се свари. И така, скъпи приятели, нашето пиле вря точно 1 час. Мисля, че това е достатъчно сварено. Да, виждам, че е добре сварено. Сега го вадим от... Даже вижте, то се разпада. Вадиме пилето, трябва да отстраним кожата и костите от него, а бульона трябва да прецедим. Докато пилето изтине, трябва да нарежеме 2-3 глави лук на ситно. Колкото можете по-наситно, по-добре. Всички знаете как се реже лук. Останалия лук ще нарежа не пред камерата. В тази касеролка или дълбок тиган слагаме малко от бульона. Взимаме от връхната част на бульона, където е помазен, и загряваме. Загретия бульон пускаме ситно нарязания лук. Целта не е да го запържим да получи цвят, а да омекне и да се задуши. Мисля, че в такова малко съдче ще е по-удобно за това, което ще правим. Ако има нужда, слагам още маличко от бульона. Важното е лука да омекне, а не да стане хрупкав. Лука вече е полусготвен, омекнал. Слагам едно парче масло, около 50-60 грама, така е по рецепта, което да се разтопи в горещия лук. Но няма, отново казвам, няма да запържаме лука. Нека маслото се разтопи. Вижте колко лука намали обема си. Стана наполовина на това, което беше. Сега прибавяме към лука и маслото 2 лъжици супени брашно, което трябва много добре да разбием, да не останат грудки. Намаляваме котлона и слагаме един черпак от бульона. Не трябва да има никакви грудки от брашното. Разбъркваме добре. Може да сложим още един черпак от бульона. Може с тел за разбиване на яйца. Стане още по-добре. Слагаме още бульон. И разбиваме добре. Към бульона прибавяме сместа от лук, брашно и масло. Това е основата за нашата супа чихиртма. В тази купа чукам 3 яйца.
Някой може да сложат повече, аз слагам 3. Разбивам яйцата много добре. Към разбитите яйца добавям 2 супени лъжици оцет. Това, което аз добавям, е смес от ябълков оцет и сос от нар. Ако искате само ябълков оцет, ако искате винен оцет, вие преценявате сами. Към яйчената смес добавям 1 черпак от бульона от супата. Трябва да бъде топъл, но не горещ в никакъв случай. Да затопли сместа. Дори ще сложа още един. Да се получи гладка смес. Сега към бульона изсипвам яйчената смес и разбърквам много добре. Вижте как веднага супата побеля. Вече е време да сложим и месото, от което махнахме костите и кожата. Разбъркваме и пускаме отново котлона на малък огън, леко да загрява. Сега е момента да пробваме как е на вкус. Иска още малко сол. И оставаме да се загрее супата, докато започне да завира. Скъпи приятели, супата вече започва да завира. Изключваме я и вече сме готови. Към готовата супа, скъпи приятели, се добавя нарязан кориандър или магданоз. Кой каквото обича, кой каквото има. Разбъркваме. Изчакваме няколко минути кориандъра да омекне и може да пристъпим към дегустация. И така, скъпи приятели, настъпи часът на дегустацията. Ето е нашата супа чихиртма. Сега е време да опитаме. Искам да ви кажа, че е прекрасна. Страхотна супа. Направете си. Никак не е трудно, както видяхте. Много ще ви хареса. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!